От Средиземноморието тръгва човешката цивилизация. В центъра на Централна Азия, Памир, се кръстосват нейните разклонения в течение на историята, много преди венецианецът Марко Поло да опише тия места в началото на европейския ренесанс. Памир се споменава още от гръцки историк Херодот, като приказна планина, където обитават митични еднорози, златоносни мравки копаят мравуници в благородния метал, а между скалите растат зловонни бурени, които причиняват разцепващи халюцинации от дръзналите да си изкачат при облаците. В представите на античния свят това се явява от центърът на познатата до тогава Земя. Търсейки логика в подредбата на нашата планета, през ранното средновековие арабските географи преценили, че планините на Европа и Азия са свързани в една верига, чийто център и разклонителна кутия е Памир. Възелът на всички планини те нарекли Бами Дуня, пъпът на света. Ако погледнем една съвременна карта на Евразия, ще видим, че въображаемият център на двата континента наистина се пада в района на Памир, както и че именно там се събират окончанията на най-високите планински системи на Земята. В югоизточна посока се разгръщат Каракорум и Хималайте, на запад започва Хиндукуш, на север се белее Тяншан, а право на изток през Китай се проточва веригата Кунлун, дълга повече от 1000 км и висока над 7000 метра. Освен на обикновена география, тази част на света има и силна история. В продължение на столетия през това вселенско стъргало преминават много народи, култури, религии. Първите писмени сведения за Памирското плато, както днес се нарича областта в крайния югозападен ъгъл на Китайската народна република, датират от 399 година, когато китайският будистки монах Фа Шиен минава през тези земи в търсене на път за Индия. Той разказва за проспериращи градове, населени с будисти от индоевропейски происход, които печелели добре от вече пулсиращата търговия по пътя на Куприната. След будистския период настъпва времето на исляма. В началото на 8 век тук се заселват уйгурите, племена от тюркски происход. Тяхната поява горе-долу съвпада с повсеместното мюсюлманско движение на изток и към 10 век те приемат новата религия. Столица на уйгурите става Кашгар, който съществува досега в северното подножие на Памирското плато. Традиционният начин на живот не се е променил особено в сравнение с миналото. Скотовъдството е основният поминък,
докато керванджийството и камиларството са загубили значението си. На недалния пазар за домашни животни в Кашгар се продава всякакъв добитък, но най-вече овце. Ако преди конят и камилата са били най-ценените питомци, в днешно време овцата се ползва с повече уважение. Може би защото тя е основният източник на месо. Всичко влиза в казана и е съставна част на главната средноазиатска гозба – овнешко с ориз, пилав. А това е чучура – пикантни хапки, които много приличат на руските блини, но с силен китайски привкус. Овчата вълна се подстригва, предена влакно и тече по технологии, употребявани от незапомнени времена. В описанието на своето пътуване от Венеция до Китай през 13 век, Марко Поло споменава, че за 40 дни успял да прекоси Памир, за който водачите му твърдели, че е най-високата планина на земята, точно както смятали и древните елини. Тогава, както и днес, този район бил населен предимно с номади от тюркските племена киргизи и таджики, които водели търговските кервани в трудното преминаване през високопланинската пустиня. Разбира се, в 21 век не е нужно да се сформира керван, за да се навлезе в Памирското плато. Тъй нареченото Каракоромско шосе започва от Кашгар и по трасето на едно от южните разклонения на стария копринен път достига Пакистан и долината на река Инд. Край Каракулските езера през юли е оживено. Обилната паша по неговите брегове е търсена от пастирите през техните летни скитания. Да се гостува на киргизските номади е задължително.
Най-екзотично е да се отседне в истинска юрта, вездесъщия преносим дом за народите от цяла Централна Азия. Възловото място на Кашгар и Памир в отробата на Азия неминуемо довежда до засилен интерес от страна на великите сили в по-ново време. Между края на 19 век и Втората световна война Англия и Русия разиграват една романтична дипломатическа схватка за доминация над пъпа на света. Интригата е романтична, защото в нея никога не вземат участие истински политици. Те остават в сянка, а действащи лица се явяват едни от най-големите изследователи и пътешественици на това време. Научно-откривателските им експедиции са били съчетани с шпионски мисии, а докладите с целия картографски и снимков материал е отивал във външните министерства, съответно на Англия и Русия. През 1885 г. английското правителство изпраща своя пръв агент – Ней Елиас, един от най-големите британски пътешественици на 19 век, който траверсира цялото Памирско плато и попълва много бели петна на картата. Руснаците отговарят с експедициите на Костенко и прочутия геолог Богданович. 5 години по-късно Франсис Янг Хъсбънд учредява официално британско консулство в Кашгар. Руското правителство не закъснява да стори същото. Тази размяна на дипломатическо надцакване и тактически ходове посредством изследователска, разбира и шпионска дейност е известна в историята на Централна Азия като голямата игра. До създаването на Китайската народна република през 1949 г. в нея изпълняват роли такива именити учени и пътешественици като Николай Рьорих, Свен Хедин и Ерик Шипка. Когато търговията по пътя на Куприната и неговите разклонения достига своя бум през средновековието, европейските търговци не пропускат да споменат своите хроники за запомнящи се градове с достойна архитектура. Много от тези опорни пунктове по маршрута между Европа и Китай сега са едва забележими развалини, като този древен град, именуван Субаши. Времето и многобройните нашествия не са оставили никакъв шанс за старините. През будистския период около тези керванджийски средища се създават религиозни центрове, като скални манастири и учелнически обиталища.
Техните стени са били изрисувани с едни от най-изящните образци на ранното буддийско изкуство. В тях може да се види влиянието на всевъзможни култури, от кашмирска и индийска до византийска, персийска, китайска и дори старогръцка. Би могло да се очаква, че отново времето и настъпленията на друговерци са попречили на тези стенописи да оцелеят до наши дни. До някъде това е така, но колкото и да не е за вярване, най-стойностните фрески са станали жертва на узаконена кражба. Тъй като пъпът на света е хвърлен по тия места, в началото на 20 век интересът на Европа към културното наследство на Памир се засилва почти до истерия и се изпращат множество археологически и изкуствоведски експедиции в района. Немски, френски, шведски, унгарски и руски учени просто изнасят всичко най-ценно в Европа, включително цели стенописи. Така, ако в днешно време човек иска да се запознае с буддийското изкуство от територията на Западен Китай, по-добре да обиколи музеите в 4-5 европейски столици, вместо да бие път чак до Памир и Кашгар. Камилски кервани още продължават да се сформират, макар че конкуренцията от моторни превозни средства отдавна е станала неудържима. Все пак има места като подножието на връх Мустаката или бащата на големия сняг, където най-лесно се стига с камили. През лятото киргизите и таджиките качват следата си на високо и юртите им са разположени на повече от 4000 метра надморска височина. Номадите имат чудноват начин за производство на сирене. Млякото се слага да ври до максимално сгъстяване, след което сместа се остава да изтине. Полученото вещество има консистенция на извара. От него жените правят топки, които оставят да съхнат. Подир 2-3 дни този странен, подобен на сирене продукт, тла на местен език, е готов. За разлика от киргизския йогурт обаче, вкусът му е доста блудкав. След като керванджиите се ободряват с лек обяд, съставен от питки с чай,
Кирванът продължава своя път през тази земя, където от хилядолетия ходът на времето се измерва чрез морната, мъдра стъпка на милионите камилски крака, преминали през историята на Памир.